боя ти са на оранжева коса. Къщите ви бяха бели, аз обичам от реклама за оранжеви. Аз понеже съм гоня автобуса за дете, майка ще ме чака там на гарата с компойтите, поне съм студентка тук и ако може тук за този конкурс да ме видите как съм, майка ще иска резултатите да чуи по-скоро да види какво ще може ли да ме видите. Попълнете този формуляр и ето е този формуляр. Учени търсят връзката между мозъка и движението. Байлия! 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 Вчера бай Коста починал, Ам кът му и толкова са къла.